Здравейте, приятели! Намираме се на стрелбищен комплекс Радомир. Както виждате, времето е чудесно, само за тестове. Подготвили сме за вас много изненади, томболи, награди. Голямата награда днес ще разиграем от 19 часа онлайн през Термоприбори.bg, Facebook страницата ни. Ако вашия номер се падне, звънете на посочения телефон, така че да може да се избере печелившия. А сега ще ви покажем какво още сме подготвили за вас. Заповядайте! Ще може да наблюдавате термокамерите на Knockpix за автомобил, които ще ги тестваме на живо на дистанции до км 200. Ricoh S75, H75 са приготвени. Най-новия модел Night, който е с обсек 2000 метра през деня, 700 през нощта. Ейсовете, всичките модели, най-продаваните болтове P25, L35, дроновете с термокамера, обсек до 25 км, последните термални насадки, мултифункционалните Slim устройства, всичките нови бинокли на Quest в различна серия, Vista, Lumi най-продаваните. Това е подготвено за вас. В момента имаме специален черен петък. Заповядайте, тествайте. Очакваме ви.